ТВ-то сам си прави път, ей! Той към 5 часа след обед, скоро ще става тъмно, обаче не ни пука, разбираш, ще направим едно състезание. Град Септември до Милеви скали. Ганам срещу 1.9 TDI, нали, най-доброто, в SASH-DG, там къде гледате клипа, както и да е. Гонката ще е карама по пътеките, голфо по асфалт. Видиш ли, тъй, че е интересно. Хората, където не знаят Милеви скали се намира някъде на 1500 метра или 1400 метра над морска височина. Тук е до нас, има паметник. Единственото място в България, къде се виждат 5 планини на от едно място. Също от кулата, като гледаш нагоре, можеш да видиш и Бяло море, да знаеш. Значи е високо, интересно е. И да видим, защото винаги съм искал да знам, колата ли ще стигне по-бързо по асфалта или бъгито по здрави и екстремни пътеки. Според мен Канама ще бие, естествено, защото ще разберем. Велито не може да Канама не е за асфалт. Велито не може да кари без това. Канама не е за асфалт. Между другото се базикам, че Велито не може да кара. Велито е много добър шофьор. Това е старта Battle of the Titans. 1.9 TDI срещу Канама. Пътеки срещу асфалт. Да видим кой по-бързо ще стигне на Милеви скали. Горе до кулата. Дайте! Айде да видим. И на М4-ката Евентурито е хубаво, също и керамиката е хубава и също шанса да спечелите iPhone 17 Pro Max и 2000 лева кеш, доставени от нас лично на вас с BG Томболи. Значи сайта още не е готов, тия дни ще е готов, но последвайте Instagram страницата BG Томболи за повече информация. Платформата е направена по такъв начин, че колкото повече билетчета си закупите, толкова по-голем шанс да спечелите томболата. Томболата и наградата лично ще дойде при вас на печеливча от нас. Направо пред вас с изненада. С детайлите, адреса и телефоните, номера и контакти, къде заведете в сайта. Естествено Велко тръгна, хедстарт му дах, защото той направо беше да чака, направо изчезна, което не е окей, обаче както и да е. За хората, където не знаят, това тук Спорт Плюс е за окачването, от тук се гласи Спорт Плюс на мотори за волан. В момента, както виждате, е на Спорт Плюс, на Спорт двигател и на Спорт Плюс бутончета. Окачване. Тъй, че тръгна. Няма легнали полицаи, нищо басе. Значи това е пътя, ето го се. Адиос! Ето пътеката тук, те са по асфалт. Сега ще го минем. Дали ще стигне преди нас? Той мина от оффроуд пътеката, а ние минахме от асфалта. Сега сме по-бързо по асфалта. Дано да стигнем по-бързо преди него. Ама едва ли, не знам, аз оттам не съм минала с Канама. Пътя може да е много по-лошо от това. Не, много сериозен, прекалено сериозен даже. Да му сложа по-голяма турбина. Да го е в газа, направим целия в прах. Виж сега Канама какво го прави. Внимай да те шибне, защото кончета така яко шибат, да ти очела винаги като караш Канама в гората или
е хубаво да имаш и мрежи, обаче в двата случая нямаме ни очила, ни мрежи, защото ние сме про, разбираш ли, свикнали сме. Обаче УТВ-то сам си прави път, гледай. От тук не минават хора. Гледай, тук не минават хора. Колко е стръмна тази пътека. Принципно хората се затрудняват, хората нагоре. Както гледате, в момента аз се затруднявам. Мара ще разпадна с утъпа. Но за УТВ-то е абсолютно лесна работа. Както виждате, това си е направо машина. Не е нещо кой знае колко високо, обаче искам да ти кажа, че на повечето места в Балкана не трябва да вкарвам колата нито ниски, нито 4x4, разбираш ли? Само назадно, на високи и се катера навсякъде почти. Естествено кал. Няма Балкан без кал. Обаче хубавото е, че си имаме и чистачка. Бам! Не само чистачка. О! Гледаш ли? Това е бая височина за падане. Не знам дали си личи на камера, ама е много стръмно и високо тук. Отстрани. Една малка грешка и си оттам баца. Ти направо не скъпва, бе? Мъркуча нещо. За чистачките. Това излиза от тук. Така, значи от тук е излязъл. Абе, готово е горе-долу, обаче... Братче, да тръгваме, че ще изгубим състезанието. Как и горе? Има ли хора? Горски или? Няма. Добре, приятно каране. Мога и че има коли отгоре си. Слизат коли. Добре, добре. Сега ще ти покажа един трик. Глей са. Отваряш компаса, нали? Какво да видиш? Вижда ли си? Виж сега надморската височина колко е. 790. Трябваше да вземем на Ицо витарата. Сега това е Слави. Това твой мотор ли? Да, моя. Твой е 125-ица, така ли? Да. Добре. 125-20. А тия какви са там? Кое е най-бързото? Това твоето е най-бързото, нали? А тия там какви са? Това е по-ми. CRF и китайче. Те горе-долу се сравняват с Хондата и КТМ. Нали? Да. И ти се качваш нагоре по този стръмен път, така ли? Аз паднах два пъти. Паднал си? Паднах два. Сериозно ли, бе? Ето сега му помагахме на сега. На 16 години и това нагоре не знам как ще го изкачи. Искаш ли да пробваме да видим? Това не знам дали се вижда хубаво от камерата, обаче е много нависоко. Много е нависоко. Мани, вие сте много маняци, бе. Успех! Браво, бе! 16 години е и това за мен е много екстремно, аз не бих го направил. В смисъл, обичам екстремните неща, ама баш от мотора ме е страх много. Ево, браво! Ще не знам къде съм. Фак! Погрешен завой. Леле! Приятелите на пони ще изкака. 80. Много хора са оставши в
Нагоре трябва да се качим. Е там на тази кула. Много красиво, тук много спокойно. Горе си има пейки, беседки. Тук сме и трябва да изкачваме нагоре. Доста нагоре има. Ще успеем. Виждаш тази кула, обаче изведнъж какво става? Бати красотата. И не съм посетил по-красива държава. Нашата. Много е красива. Гордея се. Изгубихме се, идваме, ама ще намерим пътя. Положението е такова, че господин Николай Касабов се изгуби в гората някъде, а ние сме стигнали и сме тук и го чакаме. Чаленджа е изпълнен. Ние с Голфа стигнахме първи, макар че се забавихме с момчетата, но нали, не е била честна битката, понеже състезанието да не е било честно, защото те се изгубиха. Вау, виж откъде се качиха. Добре дошли! Просто ти казвам. Не бе, така ти го казвам, че просто... Ама кой за... Ама това не е хубаво, брат. Що? Защото е заради това, брат. Си правим експерименти някакви, разбираш ли? Експерименти си правим. Знаеш каква пътека фана? Една грешка. Бая шоу, нали? Какво е? Бая на високо. Тук канама. Добре ли си, бе? Какво ти е? Стигнахме на върха 1593 метра. Долу жега, тук студ. Обаче велито ме би. Само поради една причина. Сега трябва да му дам 300 лева, защото баса беше такъв. Той ако стигне с колата преди мен, той ми дава, аз му давам 300 лева. Аз ако стигна преди него, той ми дава 300 лева. Обаче тръгнахме по една пътека, къде не я знаем, да го направим по-фън, разбираш, по-екстремно, по-фън, защото иначе утавета стигат много бързо до такива места. Той по асфалт, обаче ме би сега трябва да дам 300 лева. Какво са 300 лева за теб, бе? Мухата е ухапала. Не е за парите, брат. Сеше, и Велито каза, че ще ги даде за чарити тия 300 лева и без това да помага на бедните. И евала, наслаждавам се на такива деца, където вместо да ги влечат цигари, наркотици, глупости, си идват с крошчета, майна и си карат нагоре по Балкана, разбираш ли? Това е, го виж го, на 7 години и с 125-цата се кача нагоре и мина при сметка след 3-4 години какво става, ще кача на кулата с кросарката. И аз имам крос, много як. Къде има? И аз карам. Колко кубика беше? 450? 510. 510? Да. Толкова ли беше? Много е бърз, неговия е много бърз. Ме разпитваш тук. Не бе, да обясним на хората да имат на представа за какво говоря. Спирай да се прибереме, умрях от студия, май. Чакай, че ми звъни телефона. Кой ми звъни? Надявам се, че ви е харесало клипа днеска. Всичко беше точно, надявам се, че ви е харесало и ако искате оффроуд неща да гледате, пишете долу в коментарите, защото по принцип доста оффроуд неща правим, обаче не ги снимаме тия неща. Надявам се, че ви е харесало. Живи и здрави! До